задачи владельца и командира на самолета улучшили финалистики точных средств за добредушие на борту на самолет Ил-18 Балгарская авиакомпания «Балкан» и следующий по маршрут София Охрид. За вашей информацией расстояние от улица Света Охрид, что примерно за около 50 минут. Дамы и господа, моля ви предъявите на газотеката в предпазните колони, да поставите огледалките на креслата в изправено положение и да не пушите. Изказване на предните табла, благодаря ви. Нашият екипаж ви пожелава приятно и удобно пътуване. Вратен момент с правилът, Кептън Лучи Ефрид, скрът лайк трейл към Белборд. Ил-18 на Балкан Бугериан МОЙ, флайн фрам София, ту Ohrid, флайн номер LZ-341. Our flight time will be about 50 minutes. Thank you.
right? Yep. Yes. Yeah, common position system. Yeah. Very nice. Every system common. Yeah. I remember you. For one magnetic track to Papa Papa 240 bits on the plan. Зараз ти говориш. Чакай, бачимо. Калко ти говориш? Thank you.
Thank you.
толкова време, колко пара. Ще питам колко градуса става. Ако те от 8-10 градуса надолу. Ама ние. Който не си взел вестници, си взем. Да. Вие имаш ли на тема? Има аз назадта. Зад камерата вървите. Nice pictures. Wonderful. I hope so. I will have a look later. Hi, thank you. Я обратил отношение.